Тържествен звън на камбани и удари по манастирското клепало, стотици богомолци от цялата страна понесоха чудотворната икона на Божията майка. Всяка година на този ден ние сме тук. Аз съм си местен от Бачково и от 25 години дори правя корбани на Близостта Коловията. Сега за първа година реших да дойда и да поноса, защото съм нямал време до сега. И чакам с нетърпение да нося иконата до Коловията. Казват, че стават много чудеса. Искам и аз да видя случици. Носила съм иконата, качвала съм се и с иконата много пъти, но просто така решихме тая година, че ще дойдем малко по-късно, а с слизането с иконата, от тогава вече ще носим, ако е рекла Света Богородица и ни даде възможност. Вярващите изминават разстоянието от Бачковския манастир до местността Коловията пеша. На места пътят е тесен и стръмен. Литийното шествие е най-старото у нас. То започва още през 1604 година, когато иконата е открита в местността Коловията от двама овчари. Този ден е много важен, тъй като това е едно обещание към Божията майка, към нейната икона, да бъде занасена всяка година след Великден, след Пасха, до мястото, където е намерена преди повече от 400 години. Сред стотиците богомолци, носещи чудотворната икона, срещаме и Мирослава Делева, която живее в Лондон. Ние идваме 23 години, всяка година, тъй като иконата ни дарява с много здраве, предимно здраве, идваме за здраве. Вярващи хора сме, аз бях много тежко болна, критично тежко болна. Слава Богу, вече съм на крака. Само 5 години по-рано Мирослава се бори с рака и не може да се движи самостоятелно, а част от сърцето й отказва да работи. Никой нямаше никаква надежда за нищо, но както виждате, върнахме се преди 2 дни, дойдохме на крака, съм без патерици, съм вече и сме тук да почетеме Божията майка. Други пък казват, че са усетили благодатта на Божията майка чрез намиране на работа. И за помирение на враждуващи, защото имаше един такъв момент и се помириха наистина преди да си отидат от този свят, за да отидат така както трябва при Бога. Ние се молим Пречистата Богородица да ни закриля със своите молитви, със своето небесно застъпничество. И разчитаме на Божията милост, особено в тези дни, в които празнуваме Господнята Пасха. Христос Воскрес!